Здравейте, представете се с няколко думи на нашите зрители. Да, здравейте, казвам се Валентин Калайджиев и създавам тези красоти. Разкажете ни малко повече за тези наистина впечатляващи красоти, ръчна изработка, предполагам, мъжки и женски ризи фолклорни с интересни орнаменти и, разбира се, абсолютно автентични, предполагам. Да, те са абсолютно автентични, просто една малка поправка, не са ръчна изработка, са машинна изработка, за да бъдат по-достъпни. Това, което се опитвам да направя е да пресъздам традицията фолклора от миналото през настоящето, по начин, по който аз го разбирам, като улекотя шевицата до такава степен, че тя да може да се носи в ежедневието, като дреха за ежедневието, за да може да бъде достъпна за по-голяма група от хора. Радват ли се на интерес от страна на хората? Разбира се, да, и много ме радва, че все по-млади хора се препознават в този тип изделие. Препознават фолклора и се завръщат към корена. Такава е и целта ми. Портал към корена на българина, където принадлежи. От коя фолклорна област са акцентите изобразени върху тези облекла? Да, по принцип нямам някаква фолклорна област. Тук е една палитра от всички региони на България фолклорни, но най-вече използвам плевенската шевица, защото тя е най-добре стои върху този тип изделия, който аз моделирам. А иначе има от Шопско, от Видинско, от Вонеща вода, Търновско, Плевенско, както казах, Казанлъшко, розата можете да погледнете. Така, опитал съм се да съчетая много региони на България, така че да не, но не всички, нали, най-вече, но нямам от македонската, от македонския край нямам, така че ще, може би в новата колекция ще наблегна на такъв тип шевица. Коя от изработките ви носи най-голямо удовлетворение, когато сте видял крайният резултат? По принцип не мога да се отлича с нещо конкретно, но ми доставя страшно удоволствие, когато застанах хората пред щанда и видя личицата, им видя очите, радостта, която, емоцията, която ги карам да изпитват. Та, мисля, че това е най-големият дар, който мога, нали, да получа. Когато една усмивка от човека срещу теб, една приятна емоция, е всичкото, което може би съм искал да постигна. Намираме се, както всички знаем, днес полагаме основите на първият национален фолклорен фестивал за народно творчество, фолклорна магия. Вие слушате фолклорна музика, предполагам. Излишен въпрос, но все пак изпълнител, който харесвате и обичате да слушате във вашето ежедневие. Много харесвам родопските Каба Гайди. Валя Балканска също ми е много любим изпълнител. Кои други? А песен? Притурила се планината най-вече и Петколо в изпълнение на, извинявам се, артиста съм го забравил в момента, Капитан Петко Войвода. Okay. Тази песен ми е една от любимите и най-вече слушам гайдите, които не знам, по някакъв начин ме вдъхновяват и ми най-много са заземени за българщината, за българския дух, така смятам аз. Те ли ви носят това вдъхновение, за да изобразявате всичко това, което се случва върху артикулите, които виждаме? Вдъхновението го... Да, и те, но вдъхновението по принцип го... идва от най-различни страни. От даден елемент, от дадена случка, от дадено изживяване, преживяване, по този начин. И се опитвам, нали, това, което пресъздавам върху дрехата и върху нещата, които виждате, е моето усещане към света, на който принадлежим. Какво бихте? Да. Какво ще пожелаете на организаторите на фестивала Фолклорна магия? Ами, много успех. Виждам, че събитието е хубаво, прекрасно. Нали, дано да има традиция, да се повтаря всяка година с все повече успехи, все повече изпълнители да се канат. Най-вече тези подрастващите поколения, за да може, нали, защото те имат потребност от това нещо в момента, да могат да се обърнат назад във времето към традициите, защото какво са традициите, на какво ни учат, на сплотеност, на доброта, на светлина.
Скъпи приятели, тук се намирам на едно от най-апетитните, на най-хубавите места, на скарата, както се казва. А тук до мен е майсторът. Здравей! Здравейте! Добре дошли на македонската скара. Дойдехме тук да се представим наши специалитети, значи на фолкормата магия, организирано от FanTV телевизия в град Банско. Какви вкусноти тук се виждат и колко хубаво уха е. Можеш ли да ни покажеш? Само да видят всички зрители, за всички гости, гледайте, скъпи приятели. Разкажи ни малко за това, което виждаме тук. В момента имаме на гурманска плескавица. Значи, внътре е кайма, коя си е подготвена от мене. Значи има внътре кашкавал и някои зеленчуци малко слагаме, царевичка, грашок за автентичен вкус. Значи имаме панцета, бонфиленце, пилешко, свинско вратче, наденица подготвена от нас, опушена. Некои карначета тук да запазиме и българската традиционална кухня. Значи шишчета и ред връсти на салати от топли и студени ястия и предястия. Кое най се заслужава да опитаме или всичко е вкусно? Домашно приготвено с любов, както се казва. Например, аз съм си любимец на свинското месо и според мен най-убава е една убава панцетка ребърца. Може да овкадър, може и някоя убава домашна ръчия да се пиене. А после и на пиво че обърнем. И после да застанеме през сцената. През сцената има обова програма, да организирано нормално от собствениците на FanTV телевизия. Все пък благодарим и ми на них. Прекрасна забава, прекрасна шурка. Надам се от и тия три дни, че ги поминеме перфектно. Майстор Рацо, ти като вещ в своята работа и като голям кулинар, който всички познават, какво би казал на организаторите на тази годишния фестивал Фолклорна магия? Какво искаш да им пожелаеш? Какво искаш да им кажеш? Значи, они за пръв път ланската година такова веселие направиха в Сандански. Значи, искам да им кажа, значи, да не се откажува, значи, балканските народи, имаме друг менталитет от западния народ, значи, обожаваме си традиционалната музика, фолкоро и знаеме да се дружиме, знаеме да се забавуваме. Значи, мераклии сме си и на хапване, и на пигване, що значи само напреде, голема поддръжка от нас като участници на скарата и не искам да се откажува, дай Боже, неким врави се по плана.